Здравейте на всички и добре дошли в Banish! И така, предишния епизод бяхме подозирали играта точно тук. Затова сега, преди да я подновим, първо ще изкарам това, не и това. Така, имаме 31 жителя с 9 деца. Тук малко хора поизмряха, ама това няма значение. Да. Вече сме наближаваме лятото. Годината е 8. Построихме две нови къщи. И сега трябва да чакаме да се построи фермата. Също така и ето това нещо тук. И нека пуснем играта на 5-та скорост. Да не... Никой! Да не умира! Всички да спрат да умират. Така. Това е добре. Храна няма. Фермери всичко има за сега. Това става само да се построи. Така, тук какво ни трябва? Охо, това почти е готово. Да, остава само да го някой да го построи. Така. Това нещо трябва да работи. А, има един. Какво? Да, то работи вече. Хубаво. Добре. Значи сега това ще е готово. Или е готово? Не, още не. Сега трябва ни едно... Не! Стига! Фермер умре. Един фермер. Трябва ни... Не! Стига! Не. Къде го бе? Не. Ето това нещо ни трябва. Мисля. Use to define area. Да, точно това ни трябва. Да засажда и реже дървета. Ще го сложим ето тук. Да. И ух. О, има едно дете. Се роди. След всичката тази смърт. Стига! Това няма ли някой да го построи най-накрая? Какво искаш? Дом се не види. Не, няма да свършим тук. Ще свършим когато аз кажа. Тук има камък, който ще ни е доста полезен. Само да се прицела. Ето така. Оле-ле, стига! Добре. Какъв трешок искаш? Това малко ще си пречат с другото. Дреме ти. Храната... В момента, в който направи малко храна, изчезва на секундата. Добре, бе, толкова ли няма? Да, няма. Има малко билки. Ти работиш ли? Или? Опс. Да, работи. Къде беше сега? 2 часа стара да го търса. Blacksmith. Да... Ето това нещо ще е добро. Но в момента не е за него. Не е дошъл момента за него. Ето го. Ето това нещо ни трябва. 32 дървета, камък и айрон. Нямаме айрон обаче.
Те го направим, пък какво ще да става. Добре ли е тук? Оле-ле! Стига сте умирали, бе! Ужас. Не, не знам. Трябват ни билдери. Някой да построи нещо. А, това е готово. Супер. Най-накрая. Добре, трябва ни трейдър. Къде е то? Иска 6 човека. Ти добре ли си, бе? Храна. Само тия тук са гладни. Я да видим колко. Да, къщите са ни добре, няма смисъл от къщи. Ами, нека забързаме и да става каквото има да става. Това тук ще е добре, ако го построим, но за сега... О, дървото ни е малко. Фак. Гледай, какво става тук? 15 човека... Направо. Да, да, няма дърво, ясно ми. Да го вдигнем на 500. Ого. Бръксмит. А, имаме един... О, не, защо го затворих? Чакай, върни се. А, това, да. Има един излишен лейборер. И ще го сложим. О, сега не са ни нужни фермери, така че ги махаме. И ще ги сложим при билдерите. Упс. Станах 5. Това не ни е нужно сега. Тук един. Къде още имаме нужда? Добре, за сега сме добре. Междувременно лейбърите ще съберат ето този камък ето от тук. Ето го един печага вече идва. А така, я да видим тук какво трябва. Всичко трябва. Камък. Камък нямаме. Има малко. Добре де! Толкова ли са бавни тия? Ето айран. Ето айран, ето ви айран, ето ви айран. Ето ми се от главата. А, един ново бейби се роди. Още жертви! Оп, да пуснем сега фермери. Така. Тук трябва... Майко... Какво толкова строи, че ми иска 5 човека? О, да. Така. Право ще ги оставим 3-ма. Ще стигнат. Така. О, това най-накрая е готово. Да видим какво да сложим. Патето или сквиш? Не, патато. 10 фермера не трябва. Всичко бибитка, ти донка, всички умират на повече, не им за мисли. Ето ви, фермери, ответа ме намира. Някой няма ли да умре? Айде, минаха са 10 секунди. Дик-донг. Никаква храна няма. Това ще бъде построено в близката. Майко ми. Почнахме с 31 човека. 24! Паузирай, проклетата игра. Паузирай. Всички умират от глад. Ще се лишим от тези и ще ги сложим тук. Храна, това ни е нужно. Това така... Овци... От нищо друго не мога да се лишим. Да става каквото има да става. Е, защо го затворих пак, бе? Чакай, ти изчезни. Така, имаме един излишен. Това ме го да слага фермер и да бъде фермер. Ето това нещо ще ни помогне доста. Ето може да даваме заявки за храна, за такива работи. Но ни трябва 6 човека за него. Ние нямаме нито един.
Но е, това тук също ще свари доста, доста добро количество храна за зимата. Щастието и здравето на хората не пада, за което съм щастлив. Съм много щастлив. Тук никой не иска да събира нищо. Ако щете, събирайте сега. Единственото, което ни спъва в момента е ето това нещо. Трябва да бъде построено. И храната. Стига тук, кирали ме. Чайлд, защо? Кое дете? Моя. Че? Не искам да го гледам това. Добре бе, има фермери. Защо никой нищо не прави? Право ме боли сърцето като гледам. Това какво прави по дяволите? Защо си изгуби времето? Билки, корени, нощите хора умират. Умирайте бе, умирайте. Някой ми звъни по скайп. Секунда. Досадници. Извинявам се. Така. Нищо ново не ми показваш. Динг-донг, динг-донг, трябва че не съм! Бати стресиращата игра. Дърво. Не ми го причинявай, не ми го причинявай. Не. Лошо. Много лошо. Ама... Не. Фак. Това е. Сега ако не умрем, няма кога да е. Ужас. Пълен ужас. Имаме такъв... трейдер, ама... Бре, чакай. Овци, не ми трябва. Махи се от тук. Добре, фермери не ни трябва сега. Така че ги махаме, слагаме ги тук да строят. Слагаме ги тук. Да не умрем. И тук. И така, другите. Останалите идвате да събирате ето това дърво, защото ще се мре! Да, ето хората ни е студено, умират, всички умират от това! Добре бе, разкарай се. Абсолютно никаква храна няма. Ама никаква. Тук има малко риба. Ужас. Пълен ужас. Сега остава само да се молим. Не искам да умират. Стига си умирали! Само това ли? Не съм впечатлен. Какво си мислиш, че съм впечатлен? Майко мило. Не знам. Вече няма идея какво да направя. Толкова много... въпросителни и предупреждения не съм виждал през живота си. Деца, жени, мъже, всичко живо под ножа и умира. Трагедия, пълна трагедия. Направо прецаках всичко. Добре бе, паузирай тъпата игра бе. Какво се случва по дяволите? Добре, нова тактика. Махаме ги тези. Слагаме ги тук. Махаме този. Махаме го.
Махаме един от този и ги слагаме тук. По-друго може да махнем. Тези не са ни нужни толкова. Слагаме два. Ма. Ще сложим двамата тук. Добре. Стига. Стига, умирахте, бе! Няма да бъде построено скоро, само това ще ви кажа. Нито пак това. Макар че всичко вече нужно е тук. О, някак се роди. Има светлина в тунела, може би. Но малко вероятно. Добре. 10 от 10. Искам това цялото тук да стане ядене. Ама ядене, толкова ядене сте виждали през живота си. Този махаме. Трябва ни дърво. И то спешно. Няма значение откъде. Дърво. Веднага. На момента. Веднага, веднага. Дърво и ядене, това е. Ако сега не издържим, ще трябва да се сбугуваме с доста хора. Горището сигурно вече е преляло. Да. Сега хората ще бъдат тъжни и недоволни. И... това не ми трябва. Ще го сложим. Къде го сложим? Ето тук. Айде. Не! Не, трагедия. Пълна трагедия. Пълна трагедия! Давай! Давай, мамче, работи. Ти си ми надеждата. Давай, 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 давай. Махи се. Давай. Олеле, ужас, ужас, ужас. Измират като мравки. О, трагедия, пълна трагедия. Колко, колко яда не има тука. И няма, кой да, няма да има кой да го... Не да умира, моля те, не да умира. Да става каквото ще. Толкова... НЕ! ФИКУ! Няма кой да има да събере гадната реколта! А колко много има? Давай, давай! Давай, приятелю! Ти си моята надежда! Давай! Защо тук ги държат тия? Няма кой да ги занесе. Фак! И то без това нищо не прави, така че... трима! Останахме за 7 човека, ти представяш ли си? Това е. Сбогувайте се с тези... с тази серия, с тези хорица. Ето тук може да се сбогувате, ако искате. Кой по-напред, това, че не ми е ясно. Ето вече имаме храна. Ау, пълен ужас. Защо не го направих по-рано, бе? Защо? Трябваше да са всички фермери тук да работят. Ако успеем да се измъкнем от тази ситуация с 6 човека живи, това ще е нещо невероятно, няма как да се получи, защото... Добре, бе, те са... да, те са трима възрастни и едно дете. А, така да, три деца. Добре, трима човека би трябва това да ни стигне. И сега ще измрът от студ, защото няма нито дърво за огрев, нито нищо. Как да приоритизирам нещо? Increase priority. Ето на това нещо. Някой умря? Колко яден има тук отвънка, няма кой да го пребере.
Лош. Много, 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 много лош. Защо никой не работи тук? Тук има малко дърво. А, някой беше роден. Оле, ако оцелявам, ще умра от кеф. Не ме интересуваш, не ме интересуваш, махай ми се от живота. Какво направих тук? Студено ли ти е? Разбирам те, и моето сърце вече е студено. Ето този тук ни е нужен. Задължително. И останалите ще ги сложа тук. И да става каквото иска. Майко ми. От 31 човека останах с 6. Всичко измре като мравки. Майко ми, аз съм ужасен човек. Та игра е ужасна, кой е измислил? Колко да се опитвате? Дърво, защо няма дърво, бе? Нали казах да съберете глупите дървета? Айде, събирайте тъпите дървета. А така, давай. А! Поне храната ще е добре, ще не стигне за трима човека. Ако успеем да се измъкнем от тази ситуация, аз съм най-добрият човек на света. Но за сега съм... Видеоигрите не са моята силна страна явно. О, пълен ужас. Давай, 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 давай. О, събира тайрано даже. Да, аз казах да събрат и камъка от тук, и айрана, и те хората се объркаха и... Не ми се спамете по скайп. Давай, ти си моята надежда. Ако успеем да се задържим в това положение, този... О, ето има вече дърво. Този тук да събира дървета, да имам един лейба... Не! Това е. Това е края. Това беше. Защо умря, бе? Защо, бе? А. О, този пък е умрял до... Бил е на възраст човек, какво искате. Не, колко са години? 41. Да, това е, свършва. Стига мърда! А ти? Паузирай тъпата игра. 12 годишен. Тази госпожа 5 годишна изглежда подърта от майка ми. Нямаш на идея. 4 човека останах. 4. Храна има, дърво има. Единствената ни надежда е госпожата, младата младодъртата госпожа и младодъртия, ето този тук, дето бяга, дето тичка със всичка сила. Те са ни надеждата за да разцъфне нашето поколение. Майко ми. Има един чичко на 41. Колко яден. Храната е малко. Ти базикаш ли с мен? Кое ма е малкото за трима човека? Колко човек? Колко яден ще е за трима човека?
трябва да свършим епизода след малко, но... Направо не знам. Това е. Оф, къде ми замина менюто, е? Така. Давай, давай, ти си имаш. Прекарваме тази зима и приключваме епизода. Ако оцелем сега, ще оцелем и по-нататък. Не, сигурно, ама. Не се надявам. Ще се помолим по-качествено и може да се получи. Така, зима е. О, все още прибират. Давай, прибирай, прибирай. Имаме малко дърво. 7 годишно дете и 42 годишен. Има храна, има дърво, има всичко, но няма кой да ги яде. Проблемът е, че сега, ако не се роди дете, матча приключва. Матча приключва много гадно. Добре, тези не са ни нужни сега. Дърво. Уф, маля дърво тук. Право го изядоха. Добре, вече са ни нужни. Добре, двама... Много съм тъп. Много съм тъп. За да се покрият това нещо, което е 14 на 14, не мисля, са нужни двама човека. Аз тук направих 14 на 7. Което беше абсолютната глупост. Мисля да направя една лека пауза, да поиграя малко, да видя и да видим какво ще се случи. Но... ...72 години, да, този почти е пътник. 15 години, къде е другия? Къде е третия човек? Четвъртия, все тая. А, ето го. Стой! Стой! Видяхте? 8 години. 43 години. Възможно е. Затова лека пауза на играта. Ще остава тук, ще се оставя малка авка, да видя какво ще се случи. И ще се помоля повече. И ако се случи нещо, ще поплача, ще пусна епизода. Оле, ужас. Да. Връщам се след малко. Ха-ха! Имаме развитие! Леси was born! Ипика, еее! Знаете ли какво означава това? Че е възможно да оцелем! Чу-чу! Сложих, след като махнах фермерите, тъй като е зима, ги сложих тук на рибарския хът да ловят. Ето, вижте какво става. Жената си върши работата. Имаме малко дърво. Тук пуснах да отсечете ето тези. Но Леси was born! Ипика! Yeah! Иху! И това е знак. Знак от съдбата. Оле ли, ужас. Така. Мисля да приключа епизода тук. Добре. Махаме ги тези и ги слагаме тук. И ще продължавам така. Единственото, което ще ни е нужно за сега, е храна и дърво. Имам един, който да сече дърво, всички други останали са... Динг-донг, мразя го този звук, че всички други останали са фермери. Ето, вече са трима, един ще се погрижи за това, друг за това. Или да го спра това. И всички да работят тук. Не, няма смисъл. Да. Има лека надежда. Малка искрица в нощта, която може да заработи в наша полза. Да, благодаря ви за гледането. Надявам се да не свърши тази серия в близките 2-3 епизода, но ще се види. Както и да, благодаря ви за гледането, ще си на следващия епизод и довиждане!